И здравейте на всички, аз съм NagaPros.bg и днес ще снимаме в един... вчерашен би, обаче целият сървър е рестартиран и... да, това е нов мап всъщност, ще ви покажа къде е спаун, но спаун е грозен, така че днес ще работим по спаун, ще отсечем дървета, които има там и да, така. Както виждате, това тук е нашата крепост. Имаме два поданика, това са Лунскин 26 с Филен БГ, обаче той няма канал. О, тук са си направили такова. Чудесно пък. И там. Не са работили. Ето ги, това са техните брони. Явно ето ги айтемите, които имат. Няма да крада нищо. Има хубави кол. Хубави кол. О, много яко са си го направили, бе. Да, наистина е яко. Много са поиграли. Но не колкото нас да е смисъл. Ние направихме цялата тази стена, те ни помогнаха да сложим тези стълби. Малко и чистихме снега. И тук има дървета, имаме там един енчантинг. Ето. И не да портал, обаче в нея да сме били много малко. Само за да взема чимата. Защото който не знае... Ето ги ачивментите, които съм взел. Снайпер дуел съм взел, като тя появят тези ачивменти и смисъл. Снайпер дуел и той мисля, че единствения. Но съм стигнал Mid Fire, но в третия епизод сигурно. Здравей, куче, това е моето куче иначе. Тук има малко ферма за картофи и за тикви. За това да. Ще трябва да го големим задължително, защото е прекалено малка. Опа, и башки. Добре. Имаме и XP ферма, която за сега ще ни беше, но през недъра всъщност. През недъра. Да видим. Да, този стол. Този стол е нещо много важно, тук ни е мината. Тук копах малко корво стол, не само за всички копахме. Също някой е копал, тук трябва да запушим тези дупки. Тук гръмна, имам чувство, че гръмна Charged Creeper. Не знам за вас, но аз имам чувството, че тук гръмна Charged Creeper. Имаме и друго сходно чувство, че... Имаме и сиптички, обаче тя е обе и лидер и... Да, малко на ситуация. Опс, шляп. Чупим. Тази мина там ще оправя някой друг ден, но сега, както ви казах, ще бачкаме по спаун. Се чудя сега дали да къдна клипа, но не, тъй пъпи без със спаун. Тук имаме една айсфейдмишка, но си отечки, пак казваме, от BG лидери няма как да взема майса, те тук сме сложили, но то, да. Крепостта още не е готова. Ето я, малко грозно изглежда, но бива. Сега да видим как ще отървем всичките мобове. Нямам стрели за лъка. Не знам как ще отървем. Ау! Ау! Да, и фермата е за... Ще да кажа крипари. Не бе, човек! Фермата е направена за зомбите, защото така беше мисъл. Вау! Можах да го мисля, бате. Не знам, защото не си използва щита тук. Спалнат ни е точно ето насам. Тук има един посрещач. Това Дмитрич! Батина, нямам щит! Значи след пазите ще те е безполезно. Понякога е цякал дървето. По-добре да си цялото, ще остава грозно. Спалнат е точно ето тук. Тук ни е спалнат, даже ако го е означил, си ще спалнахме и тук. Не, бак, не съм сигурен ли да си бък, но да. Сега ще поздравим малко и ще направим някаква постройка.
и без на нас не трябва да го. Не знам какво ще е постройката, но ще си направим. Извинявам се, това всъщност е като втори сезон в момента, но не е. Това е втория епизод, обаче на друг World. Да видим. Примерно това трябва може да ще стана. Кой ми спами, бе? Добре, сета е това. Не е важно. Извинявам се, съм малко тихо, обаче това е заради... Защото вчера малко виках. И малко може и много. Добре, разчистваме малко на спаун, защо направя някаква... Уау, няма меч. Аре бе, пробай се бе. Не успя. Тук падат саплинги. Събирам и саплинги, де. Тук някой копал ли е? Някой е копал тук столно. Събирам саплингите, защото не искам да се деспам. Добре. Все време малко тук така да направим. Някой такова разчистим. Така имам 31, примерно запълня и тази дупка. Тази. Разчистим малко от тази страна. Рип. Ще купаме явно без... Това е скучно, наистина. Ще кътна, докато видя някакъв подходящ размер. За сега... Чао. Без кътка съм. И така, ето ни отново хора. То, да. Да кажем, че това е нещо, което искам да стане. В смисъл, постройката в момента ще е с ето тези блокове. Няма да е кой знае какво. Може би някакво такова спаунченце ще бъде яко. Примерно, да кажем, че ей тук се спаунваме. Тук. Ще направим тук нещо. Някой ден, когато другите имат възможност, ще... В момента това е супер семпъл, който не се усетил. Ще направя един крафтинг. Ще направя две. Ще ми трябва 4 всъщност. Ето. Някакво е такова. Мога да направя 4 крафтинга. Що пък не бе? Ето. И сега... Някакво е такова. Ето. И... Това е нашият спаун. Снимка. Задължително. Харесва ми на мен. Смисъл, то няма да е това спауна. Не бъдете... Не кажете... Да, няма да е това истинския спаун. За сега смятам да е така. Така че да. Ще видим вкъщи. И така ето ни отново тук в базата сме. И реши да завали сняг. Това е супер. Ако се чудите, или пък не се чудите, не знам, но с гама, ако игра по някое време ми е излежал по такова светло, после робовете трябва да почистя целия сняг. Ще навали, няма да е много яко. Ние вчера се пиехме с снежни топки, защото това е лошо, че ще навали сняг. Това е много лошо. Но те накрая, те вечерта ще почистят или когато станат на линия,
Но да, днес поработихме малко по спално, който е оттам за една малка част от него. Но да. Ще остават какво сме взели. Преди къщата нямаше покрив, иначе. Сега има хубав покрив. Събрах 2 стака и 15 дърт, което е чудесно. Къде са ми пържолките и засни. Което е супер, де. Казвам, че е лошо. Да се събрал 2 стака и 15 дърт. Така, да запълним тази дупка. Да запълним тази с дърт. Не знам защо. Така ми хрумна. И тук ще слушам на дърт. И да, сега само ми отнема да... Трябва да направим ето така. Мога яра да намеря по този начин, но целта ми е в момента да събирам кабел за стълби и да вършим стената, защото ще има още една кула. Отвен тяхната кула, всъщност те живеят в кулата. Точно казвам. Но те не са баш робове, но да. Има и една къщичка за учебник, обаче там безплатно, обаче много бъгава, смисъл, тя не е в... тя е доста... не е доста далече, но далечко е от... от крепостта ни е доста далече, бих казал. О, тук стигна до някакво езерце. Може ли да не ми влизаш, да не ми влиза вода? Ох, what? Е така правим, хоп. И сърца. В момента въобще не ми се харчи кабелство. Свърши ми дърта. И дърча ми свърши работа, бичес. Бичес love gang. Сега да съберем малко. Сега идва училище и не знам как ще се справя с клиповете. Всяка, нали, първия срок, първа смяна и ще бъде лесно, защото сутринта записвам клип, пускам става компютър да работи и да се записва клипа. И така. Ама, да, като няма да е трудно. Не, няма, сетих се. Няма да е толкова трудно, колкото си мислех. Ще копам докато остане доста на малко до рабилити, защото кирката е Unbreaking 1 и едва ли ще се щупи много лесно. Но да, Unbreaking 1 е смисъл, не е Unbreaking 3. Колкото да не ви се вярва, кол ни трябва. Значи ще го вярвам. Да видим. Емче да XP, емче ни трябва. Че ние наистина доста руди сме, не само руди, всичко. Смелстваме доста и трябва доста кол. Да видим, добре. Тук ще го набарваме и така за дърта. Това е горно. Така. Даже още. Не си помисли, че... Добре. Видим сега какво имаме тук. Добре. Не ли са разпам зомито? Това не го усетих. О, тук. Който е купал тук, по-малко. Не знам се. Баба ми мина. Па. В момента хафвам, но... Както бях казал, че... Едва ли повече ще имам клип, защото веднъж се бях превазил много жестоко. Така че се наям и да. Няма да имам този клип.
Да, дей. О, ето зомбито. Но два стака и 24 кава основно ще стигнат. За сега. Вали дъжд и нощ. Така че ще спим. Аз съм по принцип на това легло. Така че кажи ми, че те стълби ще стигнат. Ще видим. Хайде още малко. Не е малко. Добре, едва ли тези стълбите ни стигнат. Само съдва, но се надявам. Да обера този кор, няма как да не го обера. И без това имаме едно близко село, което не съм го казал. Следващия епизод може би там ще започнем, защото ще отида да купим малко емералди. Защото да. Си оттеш кирката има оттам да е. Има да са хубави виличари. Да, и това очаквах, че може да стане. Затова си продължавам с стълбите. 3, 2, 1. Еми, не е толкова зле. Тук трябва да стигна тавана обаче. Нямам клик. Не мога да спринтвам. Това гадно. Не яш. Няма да ядеш. Но, за жалост тук смятам да приключа клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да дадете палец нагоре и да се абонирате, ако още не сте. Аз бях на Гапроц. Следващия път, може би, не знам. Не да няма кой да го показвам, защото следващия епизод съм планирал да отидем там с някой. Така че да. Аз бях на Гапроц.